Thank you.
Üstümde ayarlı bir
شو
için kapı yine ve de bütün hoşlarına gelsin de bu morgu yine. Come on.
den Zahn. Уважаеми гости, поради тази причина нашите великолепни организатори Кюнай и Себра решиха заедно с всички вас да отпразнуват свидетът на своите принцове.
аплодисменти, уважаеми гости! Бурни аплодисменти за това прекрасно семейство и за най-голямата изненада от Киришовени. И така, моля колегите... Güzel bir
Yeah.
Атиана Дансинга. Чакаме съпругата на Илко на Дансинга. Тук ли е Атието? Чакаме Атието на Дансинга. И така, уважаеми колеги, скъпи гости, току-що разбрах, че нашата сестра Атие, съпругата на Илко, днес е рожденничка. Нека следващият поздрав звучи специално за Атие, като и желая много здраве, много щастие, много лични и професионални успехи. Яш Атие! Thank you.
hepsi ağır deviyat ve gireriz. Bütün oyunculara. Haydi bakalım, deviyat. Hoşçakalın.
заповяда тук да данси како може. So
Oh,
dini hizmeti çoluğunu çocuğunun başında, evlatlarının başında, ataların atası burada. Siz de çok güzelsiniz. Parfüme koktu burası. Asalete koktu burası. Güzelliğe koktu burası. Ambulans hastane gidiyor mu? Gidiyor beni. Beni sakın çiğniyor.
açın, kamera bir şey çekemeyi. Alayı açın, lütfen alayı açın. Bakaraya, geri yollar çıksın, geri yollar çıksın.
Thank you.
Haydi geniş orkestra. Кесвио. Пусене,
bıçak kesmiyor, seneye kamera çalışmayacak, sonuçunun sesi çıkmayacak, hazırlanın. Сладка ли беше тортата? Много сладка! Уважаеми Гюнай, горчиво ли беше виното, брат ми? Много сладко беше!
И така, уважаеми гости, след това горчило и тази много сладка торта, смятам, че всички заедно трябва да извикаме горчиво. Горчиво за Гюнай и Семра! Стоп, стоп, стоп! Гюнай, ти поне имаш опит. Как се намеки, ли си не сис? Колко години? 10 стана. Не знаеш, че тази целувка е много кратка и ботка ми се бе един не може да направи снимка, бе, брат ми. Искам да видя една хубава опитна целувка. Дълга целувка. Горчиво! Горчиво за Гюнай и Семра! Тавам, Гюнай, тавам. Чоко за И така, бурни аплодисменти още веднъж за Гюнай и Семра. Сега искам, ако може, близките, баби и дядовци да дойдат да се направят снимки за спомен с тази прекрасна торта. И аз през това време да подготвя детайлите за дарението. Колеги, вие сте. След нарязването на тортата и преди започването на даряването, смятам, че е редно в тези дни, в които наближават най-веселите празници, така или иначе всички милеем за нашата родина България, смятам да поканя всички на дансинг и да изиграете едно традиционално българско народно хоро и след това да започнем даряването. Чакаме всички гости на дансинг! Чакаме всички за едно традиционално българско хоро и след това започваме даряването. Заповядайте, мастера!